Здравейте! Днес с голямо удоволствие искам да ви отправя покана да се присъедините към програма за пречистване на тялото. Обикновено първите въпроси, които изникват е дали се гладува и дали ще проработи за мен. Аз за трети път стартирам тази програма, така че мога да ви уверя, че нито се гладува и всеки човек може да опита програмата. Нейната продължителност е 21 дена и включва хранене, физическа активност, позитивно мислене и не на последно място хидратация. За тези дни какво можем да постигнем? Да подпомогнем естествената пречистваща функция на нашия организъм, да подсилиме имунната си система, да подобрим външния си вид, да подобрим нашата нагласа, позитивна нагласа, която да ни помогне по-лесно да се справяме и да се борим с стреса и предизвикателствата в нашето ежедневие. Също така подобрява качеството на съня и придобиваме нови и добри здравословни навици. Тази програма включва и хранителни добавки на марката Nutrilite. Тя, може това да си го проверите, е номер 1 в света по продажби. Също така искам да кажа, че тази програма е разработена с партньорството на доктор Авалди. Може би не сте чували за него, но той е консултант по хранене на Nutrilite, както и е отговарял за спортното хранене на известни европейски футболни отбори, като Реал Мадрид и Милан. Така че това мисля, че достатъчно ви говори, че програмата е разработена чрез наука, чрез опит и от специалисти. Приканвам ви, тъй като стартирам съвсем скоро, и мога да ви кажа, че е съвсем лесно за изпълнение, тъй като стъпките са яснички, простички и гъвкави. Плюс това, когато ние правим тази програма, ние обикновено сме група хора, ние сме екип, които непрекъснато се подпомагаме и се подкрепиме с рецепти, с съвети. Не само за храненето, но и за физическата активност и най-вече за позитивната нагласа. Ако някой е виждал мои публикации, мои снимки, може да види видимата разлика. Очаквам ви и до нови срещи!